Здравейте, добре дошли отново в канала на Greenbox. Аз съм Ивана и днес ще ви покажа няколко прически за къса коса. Първо ще ви покажа как се издухах с помощта на няколко неща, които използвах. Винаги, когато косата ми е мокра, издухвам първо бритона си и го оформям първо него, преди да правя каквото и да било, защото от него зависи цялата ми прическа. Знаете, че аз много харесвам бритона си и винаги гледам да го поддържам в една определена форма, тази, която виждате в момента. Следващата ми стъпка е да издухам косата си. Винаги преди сешоар използвам няколко продукт. Първия винаги е за термична защита, защото аз винаги използвам сешоар, най-малкото, след това добавям или преса, или маша, така че имам нужда косата ми да бъде защита. Тъй като и без това с самото бодисване вече съм я изсушила достатъчно, затова ви препоръчвам и вие никога не пропускате тази стъпка. Втори продукт, който използвам, е продукт, който заглажда косата, прави я гладка и затваря косама, така че той да бъде по-блестящ. Днес съм използвала един серум от серията Advanced Techniques. Това е подхранващ серум, който съдържа арган и камелия. Той много добре заглади косата ми и сами ще видите каква голяма разлика има преди и след издухване, особено когато съм го загладила с четка. Четката, която използвах също от серията Real Techniques, тя е с два вида косми, едни малко по-дълги и едни малко по-къси. Определено много добре заглаждам с нея косата. Мисля, че и сами може да видите разликата преди и след заглаждането с четката. Този път, освен четката с два вида косъм, имам и още едно много добро попадение, а именно четка за къдрене. Тя е много интересна с кръгла форма. Реших да пробвам само набързо, защото днес исках да започна видеото с изправена коса, но в някои другите видеа или в моя канал ще ви покажа точно как я използвам и какъв ефект може да постигнете с нея. С нея хващате кичура и започвате да го въртите като го сушите и по този начин може да наформите кадрица без да използвате преса или друг вид четка. За първи път използвам такова нещо и ми беше супер интересно, така че го очаквайте в още видеа. Определено е нещо, което веднага привлече вниманието ми и наистина мисля, че могат да се получат много красиви неща с него, така че ще ви държа в течение. Но днес използвах само тази четка, за да оформя косата. Първата прическа, която искам да ви покажа, е с права коса. Това, което е много популярно в момента, са ето този тип фиби, които са с камъни, различни елементи и наистина придават много романтичен и много сладък вид на цялата визия. Така че ако искате да разнообразите просто изправената си коса и искате просто да покажете, че сте положили малко повече усилия, ви препоръчвам да се здобиете с някои от тези фиби. Вече ги има на много места, на много достъпни цени. Лесно може да ги използвате, за да придадете малко повече чер на прическата си. Най-лесният начин, по който аз ги използвам, е когато съм просто с изправена коса. От едната страна да прибера косата си с помощта на тези фиби. И ето така лесно и бързо може да отидете на работа в университета или в училище, без значение за къде се подготвите, със сигурност прическата ви ще направи впечатление. Това е доста модерна визия в момента, без значение дали сте с дълга или къса коса или дали имате бритон. Може да ги сложите и от двете страни. На мен лично ми харесва само от едната страна. Знаете, че аз много рядко си прибирам и от двете страни косата, но така ми харесва много. Тенденцията в момента е да се наслагват тези фиби, т.е. може да използвате колкото повече, толкова по-добре. Аз съм сложила две, едната е с камъчета, другата е с перли и камъчета и двете са в златисто, за да си отиват. Имам и още една, която е в този цвят, можех и нея да сложа. Мисля, че няма да ми отива толкова, така че ще си спестя последната фиба, но вие може да сложите няколко фиби. Това, което би ви посъветвала, е да използвате фиби, които са с перли, камъни или контрастни цветове от косата ви, за да могат да изпъкнат. Тоест, ако сте руси, вземете или нещо блестящо, или нещо тъмно, което да изпъкне на косата ви, а ако сте с тъмна коса като мен, тези вършат чудесна работа. Следващата прическа, която ще ви покажа, всъщност има два варианта. Той ще съдържа прическа номер 2 и номер 3. Тя е супер лесна, за нея ще ви трябва само ластик и фиби. Нищо повече. И четка, с която леко да топирате косата. Но обещавам, че ще бъде много лесно. Това е една много тренди прическа, която вероятно сте виждали и в двата варианта в Instagram и в YouTube, защото много хора в момента носят и харесват. Тази прическа седи много красиво, както с къдрава, така и с права коса, така че експериментирайте. Това е още допълнителен бонус да разнообразите стила си. Единия ден може да носите с права коса, в други ден да се накъдрите или само да направите вълни, изобщо винаги изглежда много красиво. Тук правилото е, че не е нужно да взимате много коса, достатъчно е да вземете само най-горния пласт, като аз съм отделила бритона си. Вие ако нямате бритон, няма нужда да го отделяте. Огледайте хубаво преди да приберете, нагласете, ако някъде има нужда да пуснете нещо, пуснете го. За малкото кокче ще използвам ето такъв ластик, вие може да използвате скрънчи от тези, които са популярните, направени от платно, тъй като моята коса е по-тънка и по-къса, няма смисъл толкова обемен ластик. Ако имате много коса, може да използвате нещо по-голямо. Изтегляме самото кокче напред. Първата част от прическата е да спрете до тук и да оставите тази сладка малка опашчица. При вас може да е малко по-голяма, ако сте с по-дълга коса.
и изглежда много сладко, стил Ариана Гранде. Може да хванете и повече коса, но аз предпочитам повече от косата ми да е пусната. Това може да бъде носено по такъв начин, може да го използвате и както за училище, за университета, за работа или някъде за някоя парти, но аз искам да направя още едно допълнение, а именно от тази прическа да направим още една номер 3 прическа, в която тази малко пащата ще топираме и ще направим на много сладко кокче. Ще използвам четката, с която преди малко си издухах косата. След като сме топирали и сме придали обем, както виждате, тя значително се увеличи. Ще завъртим един кок отгоре, като ще го оформим така, че да ни харесва. Може да го направите малко по-нисък, малко по-висок или по-широк, в зависимост от вашите предпочитания. И накрая го фиксирате с фиби. Аз честно казвам, предпочитам такива кокове да бъдат малко по-небрежни, малко по-роше. В мен тази прическа ще изглежда чудесно както се справя, така и с къдрава коса, така че експериментирайте и вижте кое ви отива, кое ви седи най-добре и как се получава най-добре при вас. Мен лично ми харесва повече с кок, отколкото с опашка, но има хора, които се харесват повече с опашка отгоре и пак е много сладко. Друг вариант, когато сте с опашка, е леко да навиете краищата, тогава изглежда още по-сладко, тъй като в момента моята коса е права, но ако я навиете леко в краищата, ще изглежда много по-красиво. След като ви показах прическа номер 2 и 3, е време за прическа номер 4. За нея ще ви трябва от тези малките ластичета, които са прозрачни. Вие може да вземете и различни цветове, ако това е целта да бъдете малко по-цветни. Аз искам почти да не се вижда, затова избирам безцветен. Това, което ще направим, е отново да отделим горната част на косата, като този път няма да я вдигаме, а ще направим малка опашка отзад. Така, след като вече имаме готова малката опашка, ще я разделим на две. Ще направим една дупчица, ето тук, както виждате, и ще прекараме опашката отдолу. Тоест, опашката влиза отдолу в дупката. И ето виждате какъв интересен ефект се получава. Просто обърнахме опашката и я прекарахме в самата нея. След като направихме тази стъпка, леко ще издърпем от самата опашка, за да направим малко по-обемна, малко по-небрежна. След като сме готови с частта, която се вижда отзад, е време да се погрижим и за частта, която се вижда отпред. Тук също ще издърпаме някои кичури, за да изглежда малко по-небрежно. Препоръчвам ви да го правите много леко и внимателно, за да не издърпате повече коса от необходимото. И ето така, нашата прическа номер 4 е готова. На мен лично ми е една от любимите, защото много бързо и лесно се получава нещо много ефектно и не ви трябва нищо повече, освен един прозрачен ластик. Може да добавите и различни фиби, може да сложите различни шноли, но аз предпочитам този вид на тази прическа. Също така, според мен отново ще изглежда чудесно на къдрава коса, така че ако имате такава, задължително пробвайте. След като сме готови с прическа номер 4, с прическа номер 5 ще я доразвием, т.е. ще продължим да правим същото, което правихме до сега. Т.е. ще вземем още коса отпред, ще я вържем на малко опашка отзад и отново ще направим същото с обръщането. Когато сме готови с опашката, отваряме ето тук малка дупчицата и отново прехвърляме опашката от другата страна. Тъй като моята коса е къса, тук ще направим последната опашка. Отново връзваме опашката. Отваряме дупката и завъртаме опашката. Ако за накрая, след като сте оформили опашката, имате по-къси части, които не сте успели да хванете, може да оставите някой от тях да оформят лицето.
а другите да приберете с помощта на фиба. Аз честно казано обичам, когато отпред има такива спуснати кичури, които обрамчват лицето. Може да ги накъдрите или леко да ги начупите. Изглеждат много по-романтично. Според мен тази прическа е много бърз и лесен начин да имитирате плитка. Ако сте с дълга коса, може да продължите да го правите още надолу и надолу. Но в случая като мен с късата коса може да направите около 3-4 опашки. Аз направих 3 и много ми харесва как се получава. Разбира се, аз тук там ще издърпам по още мъничко, защото искам косата да е небрежна. Винаги съм харесвала такъв бухемски стил прически, при които не всичко е загладено и издърпано назад. Обичам да има малко обем, обичам да има движение, обичам да има леки кадрици, така че мен лично тези прически много ми харесват. За последната прическа номер 6 ще използваме шалче. Знаете, че много обичам такива неща и няма как да пропуснем и този път да ви покажа прическа с нещо подобно. Тези прически винаги са много лесни и много ефектни в същото време. Днес ще използваме този леопардов шал, който е тънък, но аз ще го направя още по-тънък, като го прегъна. След като го прегънем, ще го прекараме отзад на главата, под косата и ще направим панделка ето тук отгоре. Аз отново предпочитам да пусна ето тук пред лицето си няколко кичура. И общо взето, ето това е прическа номер 6. Много лесна, много бърза и със сигурност ще направи впечатление на хората около. Благодаря ви, че останахте до края на това видео. Надявам се да ви е харесало и да ви е било интересно. Може да ми оставите коментар отдолу, коя от 6-те прически, които ви показах, ви е харесала най-много. На мен определено тази с опашките отзад, които се промушват една през друга, ми е една от най-любимите, тъй като изглежда много красиво, всъщност е супер лесно за постигане, но и шалчето също е много добър вариант, така че ще се радвам да разбера какво мислите вие. Това е всичко за днес. Пожелавам един прекрасен и усмихнат ден. Чао и до следващия път!